žesto studen ponesu mraze tiha molite nešti konje godine spriha o a se prebrašta već na prah i padu sam se svoje v krah ja mogu drepno tak rasivo teški fer We'll be right back.
Супер си станали. Как се чувствате, дами и господа? Щастливи ли сте? Аз и Господ ми е тук. Затова ми е тук. Все обикновено, понеже шум... Това е Юрката млад, като луд, когато на сцената ви видяхте отдаве, нали така? Китърджията винаги оглушава. Никога няма да чуя правилно как Юри ще му подаде за следващото парче. Затова, понеже вие сте адски много, аз ще пея, вие ще ме чувате тук. Не, вие ще броя. Вие ще броите с мен.